Здравей! Продължавам да те информирам за твоите права като сезонен работник в австрийското земеделие. Днес темата е работната ти заплата като сезонен работник. Добре е да знаеш, че ти трябва да получаваш най-малко минималната работна заплата, като часовата ставка за Австрия зависи от приложимия колективен трудов договор и по-точно от регионалният колективен трудов договор. Имаш право на коледен бонус и надбавка за почивка. Двете възлизат на 1/6 от годишният ти доход и се изплащат еднократно в годината. Извънредният труд. Извънредният труд в Австрия се заплаща допълнително и то е 50% от часовата ти ставка. Веднъж в месеца трябва да получаваш фиш за работната ти заплата. Точно той показва размера на заплатата ти, както и всички допълнителни възнаграждения и направените отдръжки за социалните осигуровки, данъка върху заплатата ти и накрая нетната стойност на работната ти заплата. Ние ти препоръчваме да получиш заплатата си по банков път. Гражданите на Европейския съюз могат да използват и банковата си сметка в България, като за това няма допълнителни такси за трансгранични или национални преводи в евро. След края на сезонната заетост имаш право на документ за твоя трудов стаж. Той трябва да удостоверява продължителността и характера на извършваната от теб дейност като сезонен работник. Документът е много важен за твоите пенсионни права. Пази го добре и го представи, когато се завърнеш в родината си. Ако искаш повече информация, повече консултация или помощ от нас, можеш да проследиш по-надолу в това видео.